Чакай, Джими! Тичаме да хванем автобуса. Давай, по-бързо. Давай, братан. Номер 444. Fucking Madrid. Going to Bernabeu. Момчета, много добре сте. Резервите на Реал Мадрид. Казваме на съдим вече. Това може да е 24-та да те деха Реал Мадрид. Между тук ще някаква си направим. Рамос много вкарваше човек с глава. Да, ми той след това следващия финал с Мадрид, той ги спасе. С Атлетико. Това глава. И Коблика се фърна. Ай пак Рамос. А тук не може хетрик. И накрая идва това. Най-новата колекция. Ето, 224 гола. Истински патриотски. За финал на шампионски. Дайте да изчакаме, ако искате. Владесия 2000-та ли смятам? Резервната скамейка. За ми ги убиеме, сега трябва да... Най-ценните резерви. Тази музика, която я чувате, химна на Реал Мадрид, докато дизайнвах тениските, което ми отне сигурно 10 часа, на репит 10 часа тази песен вървеше. И накрая излезна това. Съм много доволен. Още казачки сме доста доволни. Правя 10 часа, да. Защо? Се избариш? Да. Да, ясно. Той има и час в YouTube, само това. Pračka tako je vsesanje.
This is the new collection. The new collection? Yes. Wolfsburg and Real Madrid. This is Bulgarian brand. We make Very tough, very tough. very good, huh? Yeah. Thank you. The upcoming new collection. You like it? Incredible, incredible. Thank you. Okay, so 100 of it. Oh yes. Всички обаче гледат. Всички гледат. Новата колекция. Новата колекция се харесва в Испания. Gracias. Идвам за втори път. И двата пъти, когато идвам, има ремонт, ама сега поне видяхме апдейтната версия. Ми хареса да ти кажа честно, успех си видяш нещо. Така че 10 от 10. Защото съм фен на Реал Мадрид, няма какво друго да кажа. Дори за мен, който не е фен на Реал, стадиона е много впечатляващ. Изключително обслужено. Историята, която имат, естествено, е уникална. Това е ясно. Най-успешния в цяла Европа. То на черното Имаме бяло на стерео. не мога да кажа. Добре. Ето вижте. Вземете пример, фенове на Барса. Как трябва да се комуникира. Да се признае историята. Уважение към противника винаги е задължително. Да, това е моето мнение. Аз също го препоръчвам, нали, дори като фен на Барса. Сградата е уникална. Какво ще кажеш? Колкото и историята да е понятна на Реал, винаги има човек какво да види и да се припомни някакви неща. Като пример, видяхме примерно суперкупите, Копа дел Рей, за суперкупата ви споменах за 90-та година как Стоичков настъпа съдията. Това е един емблематичен случай, който е свързан с България. Друг такъв случай, който е много впечатляващ, ама той тогава Зидан се направи един от най-готините и най-хубавите матчове. Беше с финала с Ливеркузен, там Бербатов. Играната в финал. И общо взето Реал там се измъкват благодарение на Зидан. Та има доста български следи в историята на Реал, но то няма начин. 15 шампионски лиги, 36 ла лиги. Реално погледнато само единствено щеш да е наистина за да е 10 от 10, да беше на матч. Правиш матч, после музей. Или музей и после матч. Музей после матч. Да. И реално миналата седмица е имало матч, ама точно тази Сега седмица с паузата няма. за националните отбори. Стадионът е доста хубав, цялостният експириенс е много добре направен, т.е. те прекарва през цялата история, постепенно, нали, и остава черешката, нали, на тортата за най-накрая. Текста не е брой, тя е прищо. Защото е... Аз се боря, защото Тя е сама по себе си. само по себе си е цял експириенс. но тя не е атракцията, която по принцип хората идват да видят. Иначе дискотеката Не гледа хората, гледа нас. Еми не беше. Яка заради компанията. Да, то е реално на тебе какво ще остане най-много, като ти казват Мадрид какво прави. Не, то това е ясно. Въпросът е все пак каква атракция сме отишли да посетим преди това в събота. Тоест топ 5. Как топ 5? Дай топ 3, ние сме ходили на 7 места. Добре, топ 3. Руската със сигурност е топ 3. Царският дворец също. И Бернабео и Не знам дали е Бернабео или дискотеката. О, да. Видя ли ще трябва да я смяташ? Говорим за забележителности. Еми добре, ако не... Не, кажи всичко просто, абсолютно всичко. Аз мисля, че съм готов с моята класация. И аз съм готов, ама имам малки... Кои са топ 3 за тебе? Кажи, защото са много ще са ни мога да подобни. събера, може би ще кажа топ 4. Добре, 4. Така, на първо място като Experience, Рулф топа, защото много ме накипа. После ще дам второто място на... Замък. Не, дискотеката беше много добре. След това давам на Сантьяго Бернабео и на четвърто замък. На пето, да, всъщност е птиро, аз го забравих, ама добре, пето ще му дам на него. Добре, ти 5 от 7 ги събра. На шесто ще дам... Той си ги кара яко наред. Главната улица, където е Гран Вия. Гран Вия също е много яка. Много яка беше, да. Това са ми топа, да. Това е, да. Всичко ми е топа. Не, защото имаме и ресторантите, имаме там другите площади, реално са сигурно топ 10 могат да направиш. То ресторанта не може, е трудно, нали, да го сравняваш с замък. Нали. Да, въпросът е, че пак е някакъв, защото тогава експириенсът ти е кухнята. Нали, опита 1 милион неща, което някои хора ходят на екскурзия специално да ядат. Да, Дамянски?
Аз ще кажа топ 3 само. Да, ама те успечеш бързо. На първо място дискотеката, Опиум. На второ място слагам Руфтопа и на трето място слагам Сантьяго. Не двореца. Защото дворецът, да, красив, забележителност, обаче няма толкова експириенс, докато тук е по-интерактивно, така че това е топ 5. Номер 1 Руфтопа. Второ място бих сложил замъка. Поради проста причина, че сега ще кажа защо, не да кажа първо и третото, четвъртото е дискотеката и Бернабеу не ми е в топ 3. Поради проста причина, че пак е стадион, не е част както примерно е самия замък, защото пък вие замъка малко по-нататък обслужите във вашите класации. Според мен замъка и толкова внушителен и аз го сравнявам много с Рим нещата и този замък много добре изпъкна. Не очаквах в Мадрид да има такъв тип забележителност толкова много и толкова голям замък, както примерно в Рим. Така че този замък реши очакванията. На мен ценното е като го правиш, като си там или го виждаш, да има този вау ефект. И на Руфтопа ми беше много силен вау ефекта, защото хванахме и залеза. Ами то реално, точно това е най-ключовото, защото като го бутнеш по 3 месеца напред, реално нещата, които най-много те се отпечатали са точно Руфтопа, замъка и кое беше, да, и дискотеката. Дискотеката имаше чар, защото и преди това бяхме на домашно в Испания, което е, нали... Докосва се до културата на хората. За мен наистина Руфтопа беше може би най-добре. Като скачихме горе беше много красиво. Замъка може би го слагам на последно място, понеже като си вижда някакви такива забележителности от сорта на Рим, че виждаш отвътре реално историята, да научаваш някакви нови неща, то като площад е много интересно, много е готино и всичко, обаче не влязахме вътре в самия замък, най-вероятно и не може. Да, може би едно от на последните места го слагам. Площад като площад, в смисъл. Архитектурно беше красиво. Второ място, не знам, може би дискотеката. Слагам аз. Беше много готино. Да, може би даже е на първо, да, беше много яко. Беше много готино, защото сме си заедно, направихме си купона, беше много беше яко. Самия ден беше много готин. Оставяме се го оползотим както трябва. И вече да, на второ място е Руфтопа. И даже на трето аз слагам другия Руфтоп, където който. На първия ден още, като бяхме на кулата. Вярно е, това забравих. Каква стара? Много си готин, Солю. Много съм джиджан. Благодаря. Като си ли боси. Я вам покажи хричанчишката. Фана Барселона, не? Да. Аз правя апдейт за фастинга, който предприехме с нощи. Ние ще правим утре фастинг до вечеря, демек към 18 часа. Бях гладен преди 2 часа, вече съм доста по-негладен, ама ще стана още по-гладен след малко. Усещам, че в Корея почва да са такова. Не знам останалите как са, ще ги питам и тях за апдейт. И това е. Много е тъпо да не ядеш. Аз каквото съм прасе. Другите да казват, аз вече си казах. Аз имам експириенс 78 часа не съм ял, така че 12 там колко часа са падат. Не, повече са. 16-17 часа не сме яли. Е добре за мен. Лайфхак. Двоен шот еспресо, една хубава пура и 12 часа нямаш такъв проблем. Аз съм гладен. Точка. Трябваше да вземем в музея. И затвориха една година да не свирят. В музея вътре да им обясниш малко. Малко да станеш гид на хората. Да има начин, тия 15. Тук е крадено, тук е крадено, Тук е крадено. Имаш една жена там, нали? А исках да дойдеш на басата ниската. Щяха да те наритат. Какво ще ми кажа, да си плащам влизам? Защото имаш там една жена, дето обясняваше за титли работи и трябваше да О, кажеш. аз ще до нея да почна. И е това Франко го подари на Мадрид. И е тази докарнаха с Байер Мюнхен. А тази Барса ги насра. Добре, с Байер Мюнхен. За Роналдо като вкарва тройка на Байер Мюнхен, какво може да направи съдята в този случай? Не бе, и та на Байер Мюнхен, където откарнаха на Мадрид и после срещу Ювентус също откарнаха. Като я хана ръка, като не беше. Там машина до спичка. Да бе, Как ще не имаш? не на пенатия, не. Как да и не? Просто на Байер Мюнхен, Роналдо дава пас на Марцело, той вкарва гол в засада, или обратно беше засада и фиха гол, засада беше 2 метра. Такива. И ръка
и ръка на Хамес вътре. Гледал ли си? Чакай. Да, се каже Стамфорд Бридж. Една и наистина, да. Кое? За Барса Челси Стамфорд Бридж. Да. Да, бе, да. Аз ще го казвам, аз поеде го казвам, Мадрид не го казват, Мадрид си мълчат навътре. Това е лошо за Мадрид. Мълчат навътре. Тогава наистина ги пребиха тотално. И Да, те бе. на контратака. Добавиха пахва. И виж това, гледай. Подава паса на Роналдо, виж го насада. Абе, това не са... Виж. Не. Това е- Тая линия не е читава. Ма те вече са изминали, те са минали всички защитници, то няма дори защитници, те могат да се подават пред фазата, ако искат. Това не е вярно с Мадрид. Виж това какво е? Това не е ли за топка, брат? Това топка в кръка, бе. Каква червен картон, бе? Той го лизна само с това, е така го лизна. Ама то е както го лизва, мога му щупи в кръка. Трябва му щупи кръка. Аре, бе, Жан. Къде е червения картон тука? И ми опасна игра, бе. С бутонче в краката му влиза. Абе, Гибо, Той играе с топката, бе, чакай. Дай бе. Гибо Тори, той е много гудра с Аз го това. виждам. Това е червен картон, е много скандал. Върни. Цъкай. Няма, той играе с топката. Кене мене в марка Чимба. Иска да пушиш днеска, да? Иска да пушиш днеска на ръгиле. Това дали звъне, това е неговото обаче. Това е неговото. Ай, Това е вярата, но? Момчета, колко порции взявахте? По 20 на човек. Не вали срам. Това е другия въпрос. Не вали срам. Добър въпрос. Не. Това е отговора. Я кажа, срам ли те? Абсолютно не. А теб? 18 на квадрат, не знам колко прави. Точно колко сме изяли и ние. Какво ви е мнението за суши фюжион? Аз мога да го опиша накратко. Има е срам много. може и с въпрос, може и с обикновено изречение. Не ме е срам много. Не дали е срам, не вали е срам, не ме е срам. Това е. Не успяхме да се найдем, нали? Без думи съм. Да, не ми стигна. Трябваше ми още малко. Едвам ще ходим до вкъщи, ама няма проблем. Наскоро ми каза та, къде роди вътре. Ми вика, извинявай, че иска да ви купа, да ви плата и платя. Защото вие ядохте много и така на шага ми го. Вика, бе, ти трябваше да го направиш. Цялото беше. Аз нищо не разбрах. Аз те разбрах. И аз да разбрах. Добре, преведете и за камера. Абе, цялата кухня пребахме. Направи са си базик това със сметката, защото сме яли като за двама. Всеки от нас е ял като за двама. Като двама. Ние като за двама, но Като за 20 човека. на Европа са малко по-учтиви. На степен трета. Сега какво? 17 на трепен на степен трета. Добре. На трепен степен е. Мариконес. Кажи Марикончо. Как се чувстваш? Добре, даже ме се влюбила. Тръгваме си, как се чувстваш? Много зареден, готов да бачкам като куче. Как се чувствате? Защото се тръгваме. Супер. Добре. Няма ни думи. Всичко идва към своя край. Почва с work hard, play hard, тежко бачкане и очаквайте със следващи приключения. Къде? Не мисля, ще мога да издавам от кухнята. Само загътни. Леко ще загатнем, че ще има прах, ще има пустиня и ще има битка. Това е. 12 часа, точно се пребрахме от Испания. Доста сме изморени. Обаче в същото време и супер доволни от пътешествието. Утре почваме яко работа и трябва да решим следващия път къде да отидем с бандата. Може да ни кажете долу в коментарите, майко не мога да прикам. Може да ни кажете долу в коментарите къде искате да отидем на следващия влог.